Конституцията! Да спазвам Конституцията! Законите на страната! Законите на страната! И моите устави! И моите устави! И ако се научи! Да дам живота си за нея! Да дам живота си за нея! За войската чест! За войската чест! И за славата на бойното знаме! И за славата на бойното знаме! Заклещете! Заклещете! За премиерата на войната! От Господа Бога на Родиния! Хоро! Хоро! Ще приветства школниците и войниците госпожа Стоянка Маринова. И преподаватели, на вас, ние майките, възлагаме да довършите тежко дело, да превърнете порасналите ни момчета в бойци, готови с ум, чест и достоинство, съзнание и интелект да защитават земята на дедите ни. Желаем ви успехи, гордеем се с вас, скъпи синове! За свободата и славата!
на нашата родина, Република България. Запо! Чест! Stop, stop, stop.